Привет, свежари! Аз съм Ники Станоев и като актьор за мен е изключително удоволствие, че имам възможността да обикалям из цяла България. За това ви благодаря точно на вас. За съжаление, не винаги имам щастието да ям домашно приготвена храна у дома. За сметка на това, пък имам страшното кефче да хапам всевъзможни вкусоти на всевъзможни места. И понеже съм голям сладокусник, винаги искам да разбера едно нещо. Как така? Как така може това нещо да се приготви? Как така мога аз да го направя? Как така мога да го направя, че да ви почерпя и вас? Как така пък някой друг може да го направи? Затова с моите приятели от Вкусове без граници решихме да стартираме именно тази поредица. Как така? Поредица, в която ще разберем нещо, което сме видели и знаем, че е много вкусно. Как да си го приготвим ние? Започва Как така? И така, свежари, първото място, в което ще отидем, е една пекарна. Пекарна, за която се носи слух, че правят, внимание, торта с джоджан. Торта с джоджан. Много добре ме чухте. Не бобец с джоджан. Торта. Как така? Ще разберем след секунди, защото отиваме в Wake and Bake. Да тръгваме. Тук съм. Нямаше нужда чак пък от такова посрещане. Благодаря ти. Ники, това не е за теб. Това е за детски център. Защо? Правим кетеринг. Окей. Добре, що ме за децата няма да пипам. За сега. Аз съм тук за едно много специално нещо, защото тук всички говорят за това специално нещо. Тук съм за джоджана. За джоджановата торта. Искам да разбера. Как така? Заповядай нещо сладко да опиташ, докато правим тортата. Извинявайте, мили хлапета, но споделиха кетеринга и система. Много ми е интересно. Как така? Първо, откъде идва тая хрумка торта с джоджан? Много обичам шоколадови бомбони. Всеки знае шоколадовите бомбони с мента. Да. Ял си, хареса ли си? Да, с мента, окей. Обаче аз от известно време, от година и половина, не ям захар. И търсех някаква здравословна алтернатива на тези бомбони. Ментата замених с джоджан, защото джоджан е някакси по-българско. Има го, да. Между другото, джоджана също го менкат ли е заместител на ментата в коктейли. Да, в лимонади. Само да кажа, че много малко хора правят разликата между джоджан и мента на вкус. На вид се виждат листенцата, но на вкус трудно се прави разлика. Да, особено. Прави се само на едно място и от тук ми идва другата питанка. Едното място е бобеца, разбира се. Там ако сложиш мента ще е по един начин, ако сложиш джоджан ще е по друг начин. Въпросът ми, който въпрос не е иницииран от мен. Това е от всичките хора, които са коментирали това твое произведение на изкуството. Ще има ли вкус на бобец тая торта? Тази торта няма вкус на боб, гарантирам. Сигурно. Добре, сега ще разберем, не знам. Сега ще я опиташ. Първо да я направим. Започваме с основата. Трябват ни овесени ядки, кокосови стърготини, форми, кокосово масло. Слагаме и годжи бери. Да добавим малко по-кисела нотка. Слагаме и слънчогледови семки, които добавят солта. Вместо да слагаме щипка сол, ги ползваме печени и осолени. Това ще я питам дали са печени или аз не трябва да ги беля да Няма да има нужда да белиш. Забелязал съм наистина винаги при сладкишите, ако примерно е лешник или ядка някаква, като е сурово обаче като го печнеш, си почва има съвсем друг дъх, аромат. Точно когато има малко сол, сладостта на сладкиша изпъква. А все пак не ядем боб с джоджан, ще ядем торта с джоджан. Тя супер здравословно ще излезе. Годжи берита, ядки, вместо захар форми, браво, оценявам това нещо. Нещо друг зелен тунинг има ли? Има. За да стане по-зелена тортата, слагаме зелена спирулина. Спирулина? Това са водорасли. Те сами по себе си не миришат много добре. Не, че този нос може да попаднат всичките вътре. Но като ги сложим в тортата, ще допринесат за зеления цвят и ще поемаме повече полезни вещества от тях. Така е, между другото, не знам дали знаеш, но в България се произвежда спирулина. Има в Стара Загора има място, където правят, отглеждат ги в едни тръбички, едни неща, защото то си е живо това, спирулината. И знам, че помага и за така, ако си се задръстил, да се отпуснеш. Да, и за имунната система. Много хубава. Да. Мога да дудня много, но предпочитам да видя как се случва тая торта с джоджан. Да започваме. Започваме с основата. Да. Овесени ядки, форми,
кокосови стърготини и семки, както ти казах. Първо ще си смиламе формите с малко вода. Окей. Това е за основата блат? Да, суров блат на тортата. Тя е изцяло сурова торта. Няма да печем? Нищо не печеме. Много Няма добре. да губиме полезни вещества. Малко кокосово масло слагаме. Иначе без да я изпечеме, без да сложим кокосово масло, няма какво да я стегне тази торта. Ще се раз... Ма не се стягайте, бе, отпускайте се, бе. Какво ще стягаме сега? Малко вода. Мерките са малко. Да. Така, За една нормална вкусна торта голяма. За колко човека ще станат парчетата? За 14. 14 човека? Да. 14 човека? Да. Да. Искаш ли да бъркаш с мен? Да, кажи какво? Хайде. За основата ще добавим малко кокосови стърготини. Добре. Можеш хубаво да ги разбъркаш. С овесени Искаш ли да покажа аз как ги бъркам? Той се наказа нещо като вибромасажор. Гледай какво става. Разбърках ли? Стига, достатъчно. Благодаря. Пиньо. Сега сипаме течното при твърдото. И основата ни е готова. Само остава да речем. Се справиш ли? Няма да е така, това път убежда. Не, защото... Как мирише на какао и шоколад вече? И кокосовото маслце е готино. Ма съвсем било ще стане, бе. Ти въобще не хабиш енергия. Излишно искам Почти всички съставки, които ползваме, са био. Аз на това държа за семейството си, както и за пекарната. Да, знам, за това съм тук. Имам един израз, аз такъв един хубав седи мой ти приятел. помогна ли малко? Италянец. Да, с малко по-бавно така. Вкарвам отношение. Както викат старите хора, наричам го, бая му. Израза ми е био, мио, леко, еко. Това е. От това могат да станат, имаш едни топки, такива, като тези. Точно. Бомбоните са ни от тази смес, като добавяме и ядки в блендера. А пропорциите, наистина ти си в нашия край, Видинския, има ли такъв израз майстор, цоко мери на око, но нека да кажем на хората, които не искат да рискуват с майсторски и все още не се чувстват като баш майстори, какви са точно пропорциите? Мъзнинката колко е? 2 супени лъжици кокосово масло, 200 грама вода, 200 грама овесени ядки, към 100 грама кокосови стърготини и 150 грама форми, за да ни е по-сладко. Когато сме го смесили добре, ще си го сложим в ринг торта. В ринг? Ринг. Lord of the Rings. Ринг, да. Сега може малко да се нацапаме с ръчички. Може ли? Да, трябва, то е задължително. Да си домесим тестото. Трябва да го оформим. Сега ще го оформим. Добавяме ядките и годжиберите. И годжиберите. Това ми е интересно, наистина, че не се пече, не се вари нищо, сурова, бърза. Идеята на суровите торти е точно да се запазят съставките в най-добрата им форма, т.е. суровия вид запазва витамините, минералите, всички полезности, които ни носят. Иначе защо да взимаме био, мио, като после си я изпечеме на 230 градуса и загубиме полезните вещества. Винаги съм се мислил, да, някои храни имат някаква допустимост при термична обработка, вижте какви термини. Но наистина, колкото по-сурово, толкова по-фъншуй. И това е basic, това основата. Е основата. Готови сме с нея. Сега минаваме към крема. Кремовете са 2. Няма да разбера. Всичко е супер. Дъвчеш ли? От сладките. Ти не си ги опитал още. Опитах ягодката. Нали не си взимал от нашата торта? Няма как да бъркам аз там. Ето виж, нямам почти същото. Добре. Продължаваме с първия крем. Не е нужно да мием блендера сега за този крем, защото ползваме отново какао, отново форми, горе-долу същите съставки, без овесените ядки. Слагаме си кокосово масло, 100 грама сурово кашу. Тук вече е сурово. Тук няма нужда да е пецкано. Да. Добре. За да може да стане по-кремообразно. Ако е изпечено, то ще седи на малки парченца, няма да се смила така добре. Кокосово мляко. Маличко. Много е гъсто. Как така? Как така?
Как така? Такова го продават. От кенче, кокосово мляко от кенче. Не от кутиите, които се ползват. Хората ги ползват предимно за пиене и за замяна като алтернативно мляко. То си от кенче. Кенчето е и с сметаната на кокос. Затова е малко по-гъсто. Окей. Добре. Слагаме кокосови стърготини. Форми слагаме. Добре. И с кокосово брашно също ще стане. Няма проблем. Може да се замени, ако нямате в къщи. И малко какао. Добре, да не те ли е страх така да бъркиш с тази... Не стигам до долу. Аз претръпнах. Просто хубав какао в крем. Да, миналото и изглежда и мирише много добре. Изсипваме го. По принцип, правилна технология е първия слой да се сложи да стегне, после да се направи втория, за да може да седат отчетливо като два слоя един до друг. Така, сега ние ще направим втория директно след първия. Малко ще се смесят, но аз не мисля, че това е проблем. То не пречи на вкуса, не пречи и на визията, защото тортата сама по себе си става много красива. Ето тук, като съм правил някакви щурти вкъщи, само от към визия не го докарвам, но от към вкус. Може да ми помогнеш с украсата. Да, мога. Разтиламе кремчето. Сега ще си измием блендера този път, за да направим зеления крем от Джоджо. Все сега аз мога да ти помогна с измиването. Дай да го ядоя. Супер ме. Сега минаваме към втория крем. Към джоджановия крем. Да видим какво ще направим с този джоджан. Съставките са горе-долу същите, единствено не слагаме какао, а слагаме джоджан. Кокосовото мляко. Гъсто кокосово мляко. Кокосовото масло. Лепна работа. Кашу. Форми за сладост. И кокосови стърготини. И сега джоджан. Около шепа листа с стеблата, няма проблем да е. Стеблата ще даде още повече аромат, нали? Да. Всичко е концентрирано. Всичко се смила много добре и Okay. няма да ни трябва да дъвчеме джоджана. Спирулинено. За цвят. И блендираме. Okay. А този има ли такъв да му даваш газ? Но е много добър. Ще е по-хубаво зелено стане. Да, яко е. Още малко ще трябва да го върнем на блендър. Ще ми каже тайната за успешния бизнес. Ето! Никога не съм предполагал, че така стават нещата. Слагаме втория слой. Достатъчно е гъст, виж, не се смесва с първия. Леко ще я разтръскаме, за да може да... Така ли? Моя пенис. Всичко да си Искаш падне. ли ти? Разбира се, коп. То наистина си отива на към коктейл неща. Не. Не така, окей, добре. Какво е? Лека. Да. Добре, аз ще се справя. Не, прецакваме нещата. Айде, слагаме я да стяга. Стяга. Окей, слагаме да стяга. Да. Колко време? Една нощ в хладилник или 2 часа във фризер са достатъчни. Окей, значи правим вечерта и сутринта за закуска имаме Я хапваме с торта с удоволствие. джоджан. Ето я, стегнала е. Много добре. Вижко нещо, магията на телевизора. Магията на интернета. Понеже каза, че не можеш да украсяваш, се не ти се получава така презентацията от дома, моля те ти да я украсиш. Аз ще ти помогна. Защото не мога, викаш, Да давай се ти. научиш. Гей са. Веднага имам акценти, композиции. Ябълките ги слагам отстрани. Така, отворени ли? Не, е така. Шац.
Шанс. Ще ти помогна. Давай, добре. Шанс. Хем неглиже, хем всичко е премерено. Да, сега ще ги мръдна, за да стане по-готино. Защо така? Ами да сме малко по-бохо. Бохо? Бохо. Какво е бохо? Така по-небрежни ще сме. Тук явно Моля те, не ги слагай по средата. цели разбирателство между вас, както се вижда. Не може ли сме малко по-охо? Да не е точно бохо, а да е охо. Добре, айде. така. Това достатъчно бохо ли е това? Моля се, може и някой косъм да е паднал. Продължавай. Това е добре. Шанс. Така не може. Добре. Ето, още няколко. Една само за акцент. Още няколко. Ето Пак. така. Аз искам охо, то става бохо. Ето. Ама аз да съм я сложила. Не знам какво е това, ама не е естествено. Не, това е бяло шоколадче, не може да слагаш тук неща с захар. А тук може, нали? Харесва ли? Вече да. Добре. Изглежда суперско. Почти всички консистенции опитах по-отделно, което значи, че съм проверил, че отделно всяко едно нещо има неговия си вкус. Сигурен съм, че като се смесят и сега като е стегнато ще е още по-яко. И да, това е торта с джоджен, която няма вкус на боб. Как знаеш, като не си опитал? Да опитвам вече, може ли? Да. Окей. Само да взема една чиника. Се присъединяваш, ще почиста тук. Няма време. Колю прахосмокачката ми викат. За красива торта, красива чиника. Да. Да, между другото много са ти фенси-шменси чиниите. Интереси са ми. Този зебра. Марокански мотиви. Така ли? Зебра. Почти познах. Айде да опиташ. А, Само, че съм забравила вилица. проблем. Сега. Хоп. Ето Айде. виж. Ето това ще да кажа. Твоето яко. бохо, ако бяхме разпределили по моя охо вариант. Чакай само. Гледай сега. Шанс. Ох, къде я сложи? Чакай. И вече имаме усмивка. Имаме уста и очи. Стил Колю охо. Баунс, добре ли е? Много е яка между другото. Виличка. Давам. Сега ще покажа магията на YouTube. Трапваме вилица. Няма проблем. Вау! Това е магията на интернета. А това е твоята магия, която сега ще видим. Знам, че е хубаво. За нея беше дошъл? Няма друга оценка, освен искам да ти кажа, че е топа на топовете. Ягодката идеално ще дойде. Слежари, наистина има дъх на джоджан. В никакъв случай нищо общо с бобеца. Има дъх на джоджан, не е мента, джоджан е. Всичките тези неща, блато плюс двата крема не са много сладки, не са много захарни. Което е перфект. Те по принцип въобще не са захарни. Хубава ягодка, ама си отиде. Благодаря. Аз ти благодаря за този благинаж и за това прекрасно нещо. Ще видите как точно се случват нещата, цялата рецепта е изписана, какво, що. Ако пък нещо сте забравили, какво точно беше, ми върнете видеото назад и ще видите, ще ви разцъкаме откъде, как точно се започва. Много е лесно, много е вкусно и най-якото няма никакви... Полезно. Полезно е. Няма печене, няма течене, няма нищо. И аз няма да оставя нищо от тази хубава тортичка, може би само хубавата чиника. Забравих да кажа. Цъкайте, абонирайте се за канала, цъкайте, гледайте, поделяйте. Няма нужда да запомняте цялата рецепта на тортата, просто си гледайте видеото, когато искате да си направите тази торта. Ако искате да знаете някой за сутринта за хубава закуска, от вечерта, чат. Разбрахте как се случва. Да, и всичко е готово. Хрумна ми една штуркия. Що вие не ми давате идеи къде да отида и да проверя как така се случват нещата? Давайте идеи в коментари за вашите любими местенца, за вашите любими вкусоти, където сте ходили и сте яли. И аз ще отида да ги проверя.